Днес ви показахме образователни среди от най-ново поколение във всичките 23 училища на бъдещето. Искам да благодаря от името на нашия екип, на всички училищни екипи, които имаха смелостта днес да споделят най-ценното си знание, а именно опита. Нека да ги аплодираме. Ние видяхме всички тези модерни учебни среди, но всъщност най-важното, което показаха те днес за нас на сцената, беше какво се случва в тези нови центрове. Как учителите преподават, как децата учат. Ако целта, за която ние всички в тази зала се борим, е да постигнем образование, което подготвя децата за неизвестните професии на бъдещето, в които най-неизвестното нещо ще е, че трябва да бъдат комбинативни, мислещи и решаващи комплексни проблеми. То тогава въпросът е какво да направим, за да стигнем до тази крайна цел. След днешните презентации, демонстрации, видеа и всички тези истории, които бяха споделени с нас на сцената, разбираме и се убеждаваме за пореден път в работата си с нашата образователна общност, че надеждата е именно в примерите, които демонстрираха учителите, директорите и учениците днес. На мен ми стана ясно, че българското училище може. И то независимо от това къде се намира. Преди да приключим с нашата официална част на днешното събитие и знам, че всички вече очакват обяда с нетърпение, предстои една много специална част за мен. Изключително много се радвам и имам огромната чест да ви представя последните ни два специални госта днес и ще ви кажа малко повече за тях, преди те да излязат тук на сцената. Първият от тях е легенда. Той е наричан Златният учител на България. Той е преподавател по приложна математика и физика, мисля, че вече всички се досетиха, с над 40 годишен педагогически стаж в ПМГ Никола Обрешков, град Казанлък. Там той дава началото на специализирано обучение по приложна математика и физика, създава безплатна школа за ученици и учители. Легендарна с високите постижения на учениците в нея на международни олимпиади и състезания, школата на ТЕО, както е позната, се е превърнала в емблема за успеха. И всъщност тя подготвя учениците не само за състезания, но и за живота. За мен е огромна чест днес да поканя на сцената една жива легенда и личност, на която аз искрено много се възхищавам. Теодоси Теодосиев, заповядай, Теодоси. За нашият втори специален гост може да се каже, че е директор от кариерата. В своя 37 годишен трудов стаж той е работил като учител по математика, инспектор в регионално управление по образованието и от 24 години насам ръководи едно от най-изявените училища в страната и училище финалист в програма Училище на бъдещето през 2014 година. МЕГЕ Петър Берон Варна. Нашия гост е заместник-председател на Управителния съвет на Съюза на математиците в България, председател на Сдружението на директорите на математическите и природо-математическите гимназии в България и от 2013 година насам е член на Обществения съвет към министъра на образованието и науката. Смело можем да заявим, че познава системата на българското образование отвътре. Той смята, че на младите хора трябва да се гледа като на ресурс, който може да се влее в професионалните среди. За мен е изключително удоволствие да ви представя господин Павлин Петков, който е наш ментор и партньор в каузата образование в България. Хайде, първо директора. Първо директора. За мен е, скъпи приятели, за мен е удоволствие да споделя няколко мисли, свързани с панела, в който сме поканени. Става дума за оптимизъм. И бъдещето. Значи бъдещето, всичко това, което Фондация Америка за България
не само на, на днешното събитие, на всички предходни, свързано с училище на бъдещето, с квалификацията на учителите, методите за преподаване, квалификацията на директорите и така нататък. Усилията и представянето на ефектите на въздействие от всичко това. Аз се помъчих да си отговоря на няколко въпроса, на които мисля, че някакъв отговор намерих, искам да споделя. Първо, от всичко, което се прави, не само като средства, видяхме тук числата и всички усилия, дали се получават някакви, аз първо ги обичам понятието предадена стойност, но ползи за развитието на образователната система, които са малко по-встрани от всичко това, което видяхме. Едното нещо, което наблюдавам, не само в нашата гимназия, ми споделя и опита в математическите и природно-математическите гимназии в страната, пък и не само, е това, че тези нови елементи в преподаването, говоря за проектно базираните обучения и така нататък, някак си по индукция развиха умения у учениците, които надхвърлят директните цели, които се поставяме с един или група уроци по един или интегрирани предмети и така нататък. Другото интересно нещо, и та статистика е много интересна, от миналата година вие знаете, че работи идеята иновативни училища по списъка и т.н. на МОН. За мен е много интересно, те нали, станаха долу-горе 300, колко измежду тях са, в тях е работила някаква или някакви програми на Фондация Америка за България. И обратното. От всички, които сме работили по тези програми, колко са иновативни, да се замислят пък тези, дето не са. Освен това, това нещо има още един подвъпрос. Спечелилите конкурсите училища на бъдещето, че това е конкурсен принцип, те имат подгласници. Много е интересен въпроса, вторите или третите, които не са стигнали до финала, докъде са с развитието на идеята си, която нищо, че не е спечелила, най-вероятно някакви елементи от нея се реализират в училище. Такива въпроси. И нещо също много интересно. Това последното изследване, което го видяхме, и аз непрекъснато повтарям за несъответствието учебни планове и програми, то е ясно откъде има. Учебните програми се писаха 13-та година, учебния план 15-та, днес късно 18-та. Ясно е, че са неадекватни. Няма как да бъдат. И вижте какво се получава в теоретическите практики. Навсякъде, където виждаме нещо интересно, за което се говори, виждаме го тук, какви са основните белези? Ами, те са нарушили някои правила. Или учебен план, или учебна програма, или учебна среда. Да, казва и, значи тези практики по някакъв начин успяват, най-грубо казано, да борят класно-урочната система. И аз ще ви дам един елементарен пример. От всичко това, което натрупахме през тези последните 9 години, едно нещо много елементарно. Ами стигна се до улекотяване на режима на извеждане на ученици от района на училището. Тоест, тези практики може да ви се струва твърде далечно и твърде оптимистично, но те влияят на правовата основа. Без да искаме, ние влияем на Министерството на образованието и на правилата, по които работим. Ето сега ще дойдат промени в наредбата, която регулира делението на паралелките на групи. Защо да няма лабораторни упражнения по математика да се делят на групи и да има изследователския подход да работи, а не с цяла паралелка. И т.н. Тоест,
положителните практики, всичко, което се натрупва от тези програми, съчетани, в края на краищата, и аз мисля, че това е голямата цел, да повлияят върху общото развитие на системата. Аз приветствам, само Станислава употреби думата подем. Вече всички тези неща водят до ефекта на снежната топка или на каделята, както искате, и повлияват върху общите процеси, което мен изключително ме радва. И ще завърша с благодарността. Мъчех се да си отговоря на въпроса, що тук в едното училище, пък и не само, отсъстващия елемент на благодарност. Отговорът е простичен. Един път, че по нашите ширини много не обичаме да се благодарим. И второ, обикновено, когато един краен резултат е продукт от конкурс, ние сме свикнали да разсъждаваме, то ми се полага. И оттам идва известен дефицит към всички усилия на партньори, като в момента говорим за програмите на Фондация Америка за България. И ще завърша с това, че не е нито срамно, нито притеснително да благодарим за всичко, което се прави за просперитета на нашата образователна система в България. Така, сега. Значи, най-напред трябва да се сетим къде се намираме. Намираме се в най-бедната страна на Европейския съюз. В какво време живеем? Време на 6-та научно-техническа революция. Получава се някакви много интересни неща, че толкова много напреднаха технологии, че трудолюбивите японци предпочитат да пият хайпостикове, за да правят нови технологии. Много трудно стана. Наближава моментът, когато милиарди излишни хора ще останат на Земята. Не милиони, милиарди. Защо? Ами, IT технологии много напреднаха. Изкуственият интелект. Вече няма жив шахматист, който да може с гросмайстер, който да може да прибори с шахматисти компютри. Все повече професии стават излишни. Но там, където има монотонно и еднообразно повтаряне на едно и също нещо, хората радикално ще бъдат изхвърлени от производството. Това в Китай при тази работна ръка, един китайски бизнесмен заявява, изхвърлил работниците на 30 работника, един промишлен робот и върши по-добре, по-късно 29 часа в денонощието и стачки не прави. Така. В една България, която в момента има 2 милиона пенсионери, 1 милион инвалиди, страна социално слаби. Какво да се прави? Кой да ги изхрани тези хора? И как да направим така, че младите хора да не бягат от тук? Най-напред са необходими учители. При много години дядо Вазов е бил министър на просвета и е казал: училището не се гради с камъни, учителите правят училището. И благодарностите. Фондация Америка за България. Правихме ни курсове, Ангел Ангелов е тук, Фондация Минио Балкански, където в продължение на доста години подготвяхме учители от цяла България, които да продължат това, което сме правили до сега, защото трябва да си посигурим бъдещето. И след като направим тия курсове, градуват, които никой не е имал класиране на олимпиади по физика, вече има. Значи има някакъв ефект от това нещо, благодарен сме на фондацията. Това трябва да се го каже. Това е едно наистина полезно дело. Защо? Миналата зима ме канях на един декански съвет в физическия факултет на Софийския университет Климент Охридски. Хората притеснени, че никой не иска да става учител. От 4-5 випуски има само два младежи, които искат да стават учители. Няма кой. Трябва по някакъв начин наистина да се привлекат хората да стават учители, да се дадат вдъхновяващи примери. Защото не е най-важното една сграда. Хубаво е, много е хубаво, че има и тези красиви зали тук. Това е великолепно. Обаче, преди 5 години дойдоха едни млади момчета от ЦЕРН, от Швейцария, там от суперколайдера. Притеснени при мен. Защо? Каза, ще дойде време, България ще има великолепни университети, великолепни учебни зали, великолепни лаборатории, няма да има кой да учи в тях. Значи има по-важни неща. С
стигна се до там, че в едно елитно училище, 9-ти клас, което е това профилирано училище, природно-математическа насоченост, 2/3 от ученици не могат да смятат дроби. Това е другата реалност. Да. Не става само със забавление. Значи трябва труд и по-огромен труд. Трябва да научим децата да се трудят. Наши студенти отиват в Америка и казват, в началото са много по-добри от американците. Минат 2 години и се оказва, че те, които в училище много малко нещо случи, обаче не научи да се трудят, настигат казани и не изпреварват. Ама защо? Най-важно детето се научи да се труди. И нещата могат да станат с много по-малко материални разходи. Тук видяхте едни данни. Не са важни да заплати на учителите. Не е това най-важното. Значи важно да научим първо учители да се трудят. Една моя колежка преди години е била омъжена за германец. Върнала се в България, физичка, не иска да работи физик, само немски преподава. Казва, аз не съм предполагала, че един учител, нали мъже е бил учител, може толкова дълго време да готви урок си за следващия ден. Значи нейният бив съпруг, с който тя се е развела и бягала от Германия, така. Казах, продължение на 7, 8, 10 часа, той си готви урока за следващия ден. 1, 2, 3, 5 демонстрации, 1, 2, 3, 5, 100 примера. Как го направи? Най-съвършеният урок да направи. Ами, аз съм бил в такова училище, където? Селско училище, което учителя сам. Едно помещение, в което има някакви тръби от парното минават горе там, някакви комуникации. 40 души паралелка. Прогимназиален курс. И човек е направил лабораторно упражнение. Една кинематична схема на черната дъска. Някакви лостови макари, какво да направят? Деца 6-ти клас. Така, направил постановка на всяко дете отделно работно място. Едно детенце, гледа си едно наедел райчето, така като тиролски гащички, штрак-штрак набързо направи си постановка. И до учителя, срина е пленочек мъже, извади му втора постановка. Едно друго момиче, едно момиче по-рано се развива, на мъжкарана. И така, набързо си направи постановката. И на нея даде друга. До края на часа някои помощни учители успяха да направят една постановка експериментална, а някои направиха по 4. Така се прави техническа нация. Но познайте колко труд му е стоило на учителя да може на всяко дете да направи там по 4-5 постановки допълнителни, всяко дете да му осигури 100% коефициент на полезно действие. Така. Значи, трябва много да се потрудим да научим първо учителите да имат голям коефициент на полезно действие, ученика да се уплътни работното време и учителя да се уплътни работното време. И другото нещо. На учениците им било скучно в училище. Ами то не е само забавлението. Един ученик, който е гледал Аватар, много трудно може да го впечатлим с нещо. Така. Значи, как да му станем интересен на ученика? Първо трябва да ги разделим по интереси. Това, което ни достига в момента на българското училище, е сегрегация. Сегрегация. Така, тук беше Янка Такева преди малко, ние преди години бяхме заедно с нея на една директорска конференция в Утрехт. Там съм бил, може би, не от съвсем малко учители на тази конференция. Така, какво се оказа? Че при тях, при европейците, старите европейци, няма постоянни паралел. Един випус са примерно 100 ученика. Та, накрая на всеки божи час се прави тест. Значи компютъра, един такива, тогава бяха толкова големи дисковите, като старите грамофонни плочи, нали? Учителят вкарва диска и пуска тест. Да се седни места на двама съседни ученика. Не са едни и същи задачи, различни са. Не може да приписва от съседите си. Така, резултатите от теста отиват на компютъра на директора. Накрая на всеки месец има преразпределение, който напредне го месец с паралелки с напреднали, който достане паралелки с доставащи. Перманентна сегрегация. Ако после пак напредни, пак го месец пренапреднали си. Значи, с ученици работи с тяхното темпо. Тия, които са по-бавнички, ще се работи с тях по-бавно, които са по-напреднали. При нас това е някаква ерес. Ние смятаме, че всички хора са равни. Това не е наследство още от комунистическата епоха, че всички деца трябва да научат едно и също нещо. Ами не може. Не може. Така. Нашия шанс е да направим общество с голям коефициент на полезно действие. Значи, всяко дете да се отиде при себе подобници, с даденостите, така, и да бъде учено според неговите възможности, с много търпение, тогава никой няма да му е скучно. Никой няма да му е скучно. Останалото, кои ще ни извадят от кълта? Кои ще ни извадят от кълта? Маняците. Значи, това, което до сега, аз в моята практика съм го правил, сме работили на предела на невъзможното, на ръба на бръснача. Не сме имали.
нямаме вода, продължаваме да работим, нямаме електричество, нямаме туалетна. Зимен сезон. Ангел Шарлето, значи той се загъна си в шубата си. Нали, свети с телефона си, свети, защото нямаме осветление. Да спечели някоя точка по да спечели с медал на Международна олимпиада. Това са маняците. Та, преди години имам един клуб, Нова Магнаура. Общество, което се бори за блудищно общество. Не сме масонска ложа, не сме явно общество, не сме тайно общество. Така. И дойде един американски професор, който е професор по педагогика. Първите му думи бяха: целта на американско училище не е да научи ученика на нещо. Целта е да прибере децата от улицата, не хулиганстват, да ги социализира, да намери онези 2%, които реално ще вършат работата. Ами аз цял живот съм търсил онези 2%, може да са по-малко от 2%, защото има деца, които са просто вдъхновяващи. Едно дете, на базата на Минко Балкански, правим една база, едно лятно училище по физика. Едно момченце от 7 ЕГ в 5 клас решава задача, която студенти не могат да решат. Е, това е вдъхновяващо. Аз съм готов до гроб да работя за такива деца. Е, благодаря ви. Ако има някакви въпроси... Пожелавам успех на всички, защото ние сме сами финансирани и работим за една и съща кауза. Какви заключителни думи от нашите специални гости. Много ми е трудно да кажа каквото и да било след това. Освен че от сърце ви пожелавам първо да сте живи и здрави, да продължавате така да греете и да озарявате и да заразявате. Много се надявам вашите ученици да станат ваши последователи и да носят същия този пламък, защото Кулучи има студенти от Америка, от Великобритания, пристигат през лято на нашите школи, работят като стажанти, имаме стажанска такава кауза и си подготвяме бъдещето. Айде, пак стигнахме до бъдещето. Много ви благодаря. Плюс 23 училища на бъдещето. Това празнуваме днес. Пожелавам ви с ново вдъхновение да продължавате напред с това, с което сте се захванали от тук натам.